Но това са 1800 лева, които могат да бъдат ваши. Ако вие имате отговор, тогава защо аз не го чувам? Защо? Трябва да приключа това предаване. Трябва и да ви покажа отговорът. Вижте. Сега вие все още можете да бъдете победител. Колко дълго отнема да наберете 4 цифри от телефонният ни номер? Толкова. Точно толкова. И ако вие сте набрали, аз трябва да ви чуя. Здравейте! Да. Кажете вашият отговор. 260. Много съжалявам. 260 не е верен отговор. Показвам верният отговор, който беше 401. За съжаление, този отговор не прозвуча днес в ефир. И на мен ми е безкрайно тъжно, че трябва да се разделим по този начин. Но силно се надявам, че това ще ви е урок за утре. Където отново ще бъдем заедно точно в 3 часа и 5 минути. И вие ще бъдете малко по-подготвени. Приятна неделя до тогава. Чао!